Какво да видя, бе? А? Там горе. Какво има там горе? Един кунчо вълчо. Така ли? Да? Защо? Защото дойде да наземи. За какво дойде да ни вземе? Защото иска. Така ли? Да? Защо ти иска? А? За какво? За печерия. За какво? За печерия. За печерия? Да. И какво ще ни направи после? Заедно ще го боксираме. Добре, дадено. Благодаря. После пък ще идиме на морето, нали?